Добра и прекрасна утрин, прекрасни хора! Наистина е вълшебно и вдъхновяващо да се събудиш толкова близо до природата. Вече няколко дни се намирам на едно изключително място. Събуждам се сред птичките, мия си зъбите на открито. Около мен е пълно със здравец, с жужащи пчелички. Има една огромна поляна с малки горски диви ягодки, билки навсякъде, слънцето блести, птиците пеят, едни огромни високи борове, които стигат чак буквално до небето. Много е вдъхновяващо, когато човек има възможността да се докосне до природата, да осъзнае връзката си с природата, връзката си с земята, да излезе малко от зоната на комфорта, да му е малко по-особено, малко по-така заземено. Тук обаче има още един елемент, който сега ще ти покажа и който мисля, че много ще ти помогне да осъзнаеш и себе си, и мястото, където се намираш в момента. Ето този елемент. Ето това възхитително езеро, което наистина, ето тези красиви отблясъци на слънцето, знам, че усещаш наистина абсолютната хармония, а сега погледни повърхността на това езеро. Виждаш, в него се отразява всичко, което е. Ти в живота си си точно като това езеро. Когато повърхността на това езеро е гладка, това езеро отразява всичко, което е, точно такова каквото е. Планините, небето, птиците, които минават отгоре, езерото има способността да ги отразява по съвършения начин. Да, обаче, когато повърхността на езерото не е гладка, когато има вълнички, когато е излязъл вятър, когато вълничките набръздяват повърхността на езерото, на пръв поглед то също отразява всичко това, което вижда. То също отразява планините, небето, птичките, които прелитат отгоре. Обаче то отразява една изкривена реалност. То отразява реалността малко по-изкривена, малко по-различна, малко по-нелицеприятна. Самият ти си като това езеро. Когато твой ум е спокоен, когато си притихнал в себе си, когато си осъзнат, когато си изпълнен с хармония, ти виждаш света такъв какъвто е. Ти си просто едно огледало на света такъв какъвто е. Когато обаче си фрустриран, когато си ядосан, когато си изнервен, когато си напрегнат, когато има някаква тежка емоция, която минава през теб, тогава ти също отразяваш света. Ти също имаш способността да възприемаш света. Но възприемаш света по един изкривен начин и не такъв какъвто е той в действителност и в реалност. Ето защо е толкова важно нашите кратки медитации, които си подаряваме всеки ден, защото те ни помагат да изравним повърхността на нашето езеро. Повърхността на нашето езеро да бъде гладка, независимо каква е обстановката около нас, и тогава начинът, по който възприемаме света, е точно такъв какъвто е света. Красив, възхитителен, подреден, цветен. Когато обаче тежки емоции минават през теб, тогава способността ти да виждаш света е малко по-различна. Ти си мислиш, че го възприемаш отново, но твоето възприятие е изкривено. Ти възприемаш реалността по един изкривен начин. Ти възприемаш хората по един изкривен начин. Ето защо сега ще ти кажа нещо изключително важно. Точно тук, намирайки се пред това
красиво езеро. Ще ти го покажа отново, защото то наистина олицетворява по много-много прекрасен начин това, за което искам да ти разкажа днес. Ето гладката повърхност на езерото, което отразява нещата такива, каквито са. Спомни си това прекрасно езеро винаги, когато трябва да вземеш решение. Много е важно, преди да вземеш решение, да си уверен, че твоята повърхност е гладка и че ти взимаш каквото и да е решение на базата на твоето реално възприемане на света и хората, такива каквито са. Когато си целият набразден от вълнички, когато повърхността ти не е гладка, когато някакви бури бушуват по повърхността ти, тогава не взимай решение. Тогава задръж взимането на решение. Изчакай малко. Дай си време. Дай си време да успокоиш това неспокойно езеро. Дай си време да изгладиш тази неспокойна повърхност. Защото когато езерото е неспокойно, когато повърхността е набраздена, ти вибрираш в нискочастотния регистър. Всяко решение, което вземеш от нискочастотната вибрационна частота, от тази позиция, всяко решение, което взимаш от тази позиция, по-скоро няма да бъде реално, няма да бъде реалистично и няма да бъде правилното за теб към този момент. Когато обаче успокоиш твоята повърхност, когато я изравниш, когато я изгладиш, ти влизаш във високочастотния регистър. Когато си в тази позиция, когато повърхността ти е гладка, когато си спокоен, когато имаш способността да възприемаш нещата такива, каквито са реално, не пречупени през твоята призма, не изкривени през твоята болка в момента, не преминати през твоята буря и вятър в момента. Когато си във високочастотния регистър и вземеш решение, това решение със сигурност ще се окаже изключително подходящо, правилно към конкретния момент. Много важно е да наблюдаваш твоята повърхност. Много добре е да си даваш сметка кога тя е гладка, кога е хармонична, кога възприема света по един истински и красив начин и такъв какъвто е, както и хората, разбира се, и кога вълничките са набраздили твоята повърхност. Отново ще ти покажа това възхитително езеро, защото то наистина отразява нас самите по много-много точен начин. Ето дори можеш да видиш водните кончета. Не знам дали се виждат в момента, обаче те са ето тук точно до мен. Виждаш ли ги? Всъщност тук има толкова много пеперуди и толкова много всякакви насекоми, които по никакъв начин не се притесняват от човешкото присъствие. Точно обратното. Ето това е гладката повърхност на езерото. Виж как в него се отразява по най-прекрасния начин всичко, което е. И чистото небе. Разбира се, това място е в Родопите, разбира се, моята любима, прекрасна България. Аз съм едно същество човешко, което е имало невероятния шанс да пътува много, когато бях малка. Моите родители безкрайно често са ме водили сред природата, в планината, в гората, по разни рекички, полянки, отделца. Правили сме си огън. И всичко това е възпитало в мен наистина невероятна връзка с природата и невероятното желание да я изследвам отблизо. Много благодаря на моите мамо, тате, благодаря ви.
И всъщност, когато човек е във връзка с природата, той много ясно си спомня кой е самия той. Като че ли започват да отпадат всички не толкова важни неща и като че ли наистина остават истински важните неща. На такова място се намирам в момента. Аз съм един безкрайно щастлив човек, защото живея в България, защото живея на мястото, където са моите корени. Независимо, че на всички нас, които живеем в България, никак не ни е трудно, по-точно никак не ни е лесно, понякога даже ни е много трудно, но пък когато човек живее на мястото, където е израсъл, там, където са неговите корени, това като че ли му помага да развива тази връзка истинска с корените си, с предците, с земята, с природата. Така че се надявам, че ще вдъхновя началото на твоя ден да бъде ето такова, с едно езеро, което е гладко, с пещите птички, с изгряващото слънце, с билките, чийто аромат усещам дори в момента. Тук даже има едно местенце, където има бъз, който точно в момента е цъфнал, понеже тук е малко по-високо, отколкото при нас в града. Точно сега е момента, в който цъфти бъзчето. Толкова много жълт кантарион, толкова много мащерка. Прекрасно е мястото. Обаче аз отново искам да ти припомня това, за което днес исках да си поговорим. Никога не взимай решение, когато си фрустриран. Никога не взимай решение, когато си под много тежка емоция. Дори тя да е позитивна, когато си в вихъра на много-много силна емоция, най-вероятно това също ще изкриви по някакъв начин способността ти да възприемаш реалността. Така че давай си сметка и взимай решенията тогава, когато си във високочастотния регистър, тогава, когато осъзнаваш, че твоето езеро е гладко, тогава, когато осъзнаваш, че повърхността ти много реално и ясно отразява това, което е хората, ситуациите, такива каквито са. Взимай решение след като си правил медитация или по време на медитация. Взимай решение тогава, когато наистина осъзнаваш, че ти си в състояние да възприемаш реалността по един истински реален, а не изкривен начин. Пожелавам ти една истински магична, дъгична и много прекрасна седмица и не мога да не ти напомня, особено от позицията на природата и на мястото, където се намирам вече няколко дни, че животът е истински прекрасен и че всичко такова каквото е наред. Точно такова каквото е. И че мястото, където се намираш, е това място, където си избрал да бъдеш точно в момента. Ако то не е много добро, то ще бъде твой трамплин, чрез който да се изстреляш напред. Ако то е много добро, наслаждавай му се, изпитай благодарност към всичко това, което е и за възможността да бъдеш на мястото, където си. Вълшебен, магичен и много дъгичен ден ти пожелавам. И седмица, разбира се, до скоро. Чао, чао!